вече изпреварихте 90% от предприемачите в България. Как? Като започнете да си планирате бизнеса, защото всички, които не го правят професионално, казват, че е тук в главата им и всичко помнят. Какво направихме до момента? Освободихме си мозъка от задачите, след което ги сортирахме по това дали са спешни или важни. Отделихме проектите, които в по-подробната част вече ще ви покажа как се разписва проект. Определихме си топ 3 приоритетни задачи и горещо ви препоръчвам да се научите да определяте всеки ден вашите топ 3 приоритетни задачи, защото това ще промени денят ви коренно. Разбрахте начина, по който мислим и коя задача взимаме и кога. И сега е момента да преминем към цялостната картинка. Тоест, до сега планирахме ден за ден, сега ще направим така, че да започнем да планираме, виждайки голямата картинка. Всъщност няма да е най-голямата, защото сега ще планираме седмицата. След това имаме по-голямата картинка да планираме месеца, 3-месечието и годината, но в тази встъпителна серия Quick Start с вашият бос е напълно достатъчно да правите това. Да планирате деня си и след това да се научите да планирате и седмицата. Ако планираш по правилата на бос, няколко поредни седмици ще видиш как всичко се променя. Първо си подредихме мислите, после си подредихме деня и сега ще си подредим седмицата. Тук е ключовият момент. Не планираш само ден за ден, а започваш да виждаш седмицата като едно цяло. И всичко започва по същия начин. С една проста стъпка, брейндъмп, разтоварваме си главите, отваряме седмичните страници и изсипваме всичко, което имаме като задачи. Срещи, проекти, идеи, ангажименти. Мисля, че до тук всичко ви стана ясно. Ако имате въпроси, ще питате. После ги разделяте както преди. Цветните ви маркери, важни, спешни и проекти. И тук ще забележите първата основна разлика. Когато планирате цялата седмица, когато пред вас на един лист или по-скоро на 2 страници е вашата седмица, вие виждате колко реално може да свършите, за колко работа имате време, колко ангажименти вече сте поели и колко от тези неща ще ви струват нощи, в които ще работите, защото не сте направили добра преценка. Но не всичко още е загубено. Сега имате време да отложите нещо, да пренасочите нещо, да делегирате нещо. Това е едната причина да планираме. Защото така можем да избегнем някои неща, които не искаме да се случат. И когато нещата са ни пред очите, вече не ни е важно да свършим абсолютно всичко, а тази стъпка искаме да видим кое е най-важното за нас, кое ще даде най-добър резултат. И ако ти е важно да продаваш, ама на кой не му е, избираш фокуса на седмицата, т.е. продукт, фокус на седмицата. Какво ще продаваш с приоритет тази седмица? И не само това, а и как възнамеряваш да го направиш. И точно за това е долу мястото за брейнсторминг. Как ще увеличиш продажбите, как ще подобриш продуктите, как ще направиш клиентското преживяване по-добро, представяне, инструкции за употреба, всичко, което ще има ефект върху твоя резултат. Дори може да са някакви промоции. Нещо, което ще накара клиентите ти да искат да купуват повече от този продукт. И най-хубавото е, че когато веднъж си направиш седмичния план, се убеждаваш в ползите. Аз колкото и да ти разказвам, ти докато не го опиташ и да се увериш сам, няма да разбереш колко е хубаво. Сега си отвори твоята седмица, направи си твоя брейндъмп, избери си фокус продукт, следвай стъпките, за които говорихме. Ако се налага, пусни си още веднъж това видео и си планирай седмицата и ще се радвам да ми споделиш каква разлика е направило това за теб и твоя бизнес. От към стрес, от към ефективност, от към продуктивност, от към всичко. Само да те питам, запази ли си видеото? Ще ти трябва? Ще ме търсиш?